Остър скандал между световните лидери заради руските бомбардировки в Сирия. Късно снощи лидерите на Съединените щати, Германия, Франция и Великобритания осъдиха действията на Москва заради съмненията, че се атакуват опозиционните сили на Асад. Владимир Путин обаче за пореден път заяви, че цел на бомбардировките е ислямска държава. Междувременно пограничния район с Турция процъфтява икономически заради хилядите сирийски бежанци. Николай Дойнов е там с подробностите сега. Здравейте от Рейханли, турския град, намираш се само на няколко километра от границата с Сирия. Нашумял през последните години заради съдбата на хиляди бягащи от войната в Сирия хора. Някои от тях минават от тук, други остават. За трети това е само началото на дългия им път към Европа. Самият град се промени доста през последните години. Преди няколко години имахме възможност да снимаме отново тук. Сега се виждат нови сгради, нови жилищни комплекси. Част от тях са направени и заради сирийските бежанци. Изобщо икономиката на града процъфтя през последните години. Пазара, на който се намираме в момента, голяма част от продавачите тук са именно сирийски бежанци. Разбира се, и жителите на града и самия град се изпатиха през последните години. Също преди две години тук имаше взривове, няколко сгради бяха разрушени и загинаха както сирийци, така и турски граждани. Но в момента е спокойно. Един нормален пазарен съботен ден. Само на по-малко от 100 км от тук, обаче, през последните дни се бомбардира. Руските военновъздушни сили, както знаете, се включиха в тази офанзива. И коментарите по отношение на това са в двата полюса. Някой казва, че дори е закъсняла тази реакция от Москва. Според други, бомбардировките на Русия трябва да бъдат спрени всеки момент. Такава беше и позицията на Турция, изразена през последните часове. Какво ще се случи? Все още предстои да разберем, но съдбата на бежанците неизменно продължава да бъде същата през последните години. Международните реакции и международните събития около основната тема Сирия разказваме сега. Съединените щати, Германия и Франция обвиниха Москва, че задълбочава кризата. Според Барак Обама, бомбардировките дори укрепвали позицията на ислямска държава. Военното решение на конфликта чрез опит на Русия и Иран да подкрепят Асад няма да проработи. Не могат просто да усмирят населението на Сирия. Ще затънат в истинско тресавище. След вчерашната среща между руския президент Владимир Путин и френския държавен глава Франсуа Оланд, нямаше изявление от руска страна. Оланд обаче предупреди руснаците, че Франция не приема бомбардирането на умерените противници на режима в Сирия. От самото начало руснаците подкрепят Башар Асад с оръжия. Сега стигнаха и по-далеч, но линията им е същата. Аз казах на господин Путин, ударите трябва да са срещу ислямска държава и никой друг. Според оценка на базирана във Великобритания сирийска организация, руснаците наистина са бомбардирали ислямска държава. В столицата на самопровъзгласилата се ислямска държава вчера нямаше и обичайната петъчна молитва. Вероятно, тя е била отменена поради страх от удари от въздуха.